Здравейте, хора! Днес ще правя ревю на един канал на мой приятел. Името се казва Freezit. Freezit. Има 55 съба. Качва клипове на Майнкрафт. Има 6 клипа за сега. Има, пак повтарям, 55 съба. Името му е Freezit. Така се казва. Може да го потърсите или пък, ако не искате, да го намерите в моите абонати. Аз съм се абонирал за него. Запазеното му плейлисти не е ги включил. Хората, за които се абонирал. Информацията му. И на друг. Не, това е, хора. Чао от мен. Пак повтарям, абонирайте се за него. Човека има 55 съба. Абонирайте се. Съжалявам, че на тия, които съм казал, че ще направя реклами, още не съм. Просто имам матури, тестове и не мога. Намерих малко време, за да му направя на него ревю, че ми е приятел и ме помоли. И това от мен. Чао!